Парламентът окончателно гласува промените в закона за концесиите. Измененията са свързани с концесии, при които ще бъдат заложени изисквания за големи по размер инвестиции в публичната инфраструктура. Прецизират се и текстовете за солидарна отговорност, начина на решаване на спорове между страните и основанията за недействителност на концесионния договор. При солидарна отговорност всички участници в съответната концесия, която има няколко концесионера, да отговарят съобразно дела, на който са предоставили, с който участват в процедурата по сключване на концесионен договор и това, което са инвестирали в съответната концесия. Беше възприето нашето предложение на Национален фонд за спасение на България да не отпада клаузата, която, по-точно разпоредбата, която предвиждаше нищожност на концесионните договори, тогава, когато те противоречат на съществени изисквания на закона, уредени в член 122 от закона за концесиите. Беше прието да остане случаите, когато имаме оспорване на отчуждаване на имот за изграждане на важен инфраструктурен проект, например магистрала, оспорването да става по административния, по местонахождението на административния съд по съответното място, където се намира имота, а не пред Върховен административен съд или пред административен съд София област. Поправките в закона ще улеснят и концесията на летище София, допълва народният представител от НФСБ Християн Митев. Най-вероятно това ще помогне в процедурата по концесиониране на летище София, но тук е важно да отбележим, че закона и промените в него ще важат не за това и само за тази концесия, ще важат и за напред за абсолютно всички концесии, които се отдават. Това няма да е първата, няма да е последната най-вероятно концесия. Така че, когато сме правили и сме приемали промените в правна комисия, тук говоря, нали, изцяло от името на Националния фронт за спасение на България, ние сме следили да бъде спазен обществен интерес по принцип, а не само по отношение на концесията за летище София. Тук искам дебело да подчертая, че всъщност какъв ще бъде концесионният договор, отговорност носи изцяло концедента, който е в лицето на Министерството на транспорта и респективно, разбира се, Министерски съвет. Приетите текстове в закона за концесиите предвиждат и възможност за включване на арбитражна клауза в концесионния договор.